Днеска ще гледаме смешки. Нещо за козироците. И на всичките да разчита. Как сме? Здравей! Днеска съм нервна съм днеска. Казвам ти нервна днеска. Шуки! Днеска съм Хора, вижте. 3 бяха и го биха, аз гледах. 7 души сме вътре. И аз 8. А кажете ми сега, като бутат тия къщи, ние къде ще ходим? Устата на жената е като климатика. Спрели да духа, умираш от студ. Ама и докато духа, не ти е особено топло. Здравейте, приятели! Този петък качвам в моя канал видео, в което ще издам нещо за името на бебето, така че да го гледате. А сега отдолу в коментарите. Солешка, кой е? Знаеш ли? Да. Кой е? Яза. Като ми каже някой, ама защо се обличам като проститутка? Ама както си искам така, ако искам и гола ще тръгна. Тебе това къде те бърка? В анала или в канала? Който го може, си го може. Ти като не го можеш, аз тебе не мога да те превърна в пачавра. Като ми каже някой, ама защо се обличам като... Подигравка с бедните деца заради видео за TikTok. Това е нечовешко. На детето му се плаче, а той му дава хляб заради харесване, да му снима видео. Супер неуместно. Засрамете се, гледайте с какви деца се подигравате. Навръх Коледа само ще пожелая Господ, както знае така да ви направи. Безсрамници. Подигравка с... На мене може да ме викате проститутка. Може да ми викате курва. Може да ти кажете да се биете с мене. Но срещу него няма да дам на никой да се газвате с него. Ясна ли съм? На мене може да ми викате проститутка. Кой ще им даде пари? Щям лайната, господине, молите се. Вие сега къде отивате? На майната. Do you speak English? Yes, I can. From where do you know this language? Франсе. Non, je ne parle. О, не, този френски. Avec plaisir. Чукче, белюр мусум. Чукче? Жеманфу. Жеманфу, разбира се. Аз съм познат толкова често не виждам хора, които знаят 5 езика. Наистина си на второ място за мен. Иване, нормален ли си? Ама просто се радвам, че си изготвила нещо качествено. Спаски! Кремер ще ви! Ей, Шишко! Кой е? Я кажи домаче. Домаче. Ком да таклати? Еми хора, чао!